Get ready with me за абитюренски бал. Защото тази коса тук лети, горе на някаква топка, ще трябва да оправим доста. Имам оплакване, няма какво да облека. Не, на практика имам, но искам да е нещо, което не съм носила до сега. Окей, това ще е. Мисля, че е супер. Мисля, че е яко. И без това трябва да съм в черно, така че тази рокля е топ. Ще съм с ето този чуропогашник. Слагам си от спрея на Alexandrina Beauty, който ще е в продажба от 31 май. Вижте какъв як брокат има вътре, уникално. Сега лично аз ще заложа на една моя много любима и страшно красива прическа. Първо ще си среща косата и ще я накъдра с маша. Окей, готово. И сега ще ви покажа крайния резултат на прическата, за да ни остане време и да се гримираме заедно. Ето това е крайния резултат и мисля, че се получи много красиво. Започнах и с гримът. Ма като гледам и за него няма да ми остане особено време. Така че направо ви показвам крайния резултат. Мисля, че се получи много красиво. А вие харесате и последвайте за още такива видеа.